Двама от най-великите футболисти в историята. Двама гении, които разделят мненията. Днес ще разбереш кой е истинският глад – Лионел Меси или Кристиано Роналдо. Ще видим ранните им години, пробивите им, стиловете им, националните им успехи и причината, поради която светът ги обожава. Историята започва в Аржентина. Още от малък Меси има нещо специално. Топката сякаш е залепена за крака му. Но има проблем. Лекарите откриват, че той страда от Growth Hormone Deficiency – заболяване, което пречи на растежа. Лечението е скъпо и семейството му не може да си го позволи. Мечтата му изглежда невъзможна. Тогава идва шанс. FC Барселона забелязва таланта му и предлага да плати лечението му. Но при едно условие – Меси трябва да се премести в Испания. Само на 13 години той напуска семейството, приятелите и живота си, за да преследва мечтата си. На другия край на Европа, на малкия остров Мадейра, Кристиано Роналдо расте в бедност. Той обича футбола толкова силно, че дори улиците стават неговата тренировка. От малък той знае, че успехът няма да дойде лесно. Трябва да работи. На 12 години напуска дома си, за да тренира в Лисбон Спортинг. Той няма таланта на Меси за магия с топката, но има нещо друго – глад за успех, дисциплина и неуморна работа. Меси започва в Барселона, където бързо показва техника, дрибъл и визия, които оставят всички без дъх. Гол след гол, матч след матч, сезон след сезон, той става лице на клуба и символ на футболната магия. Роналдо започва в Спортинг Лисбон, но скоро преминава в Манчестър Юнайтед, където скоростта, мощта и точността му го правят опасен за всеки противник. След това в Реал Мадрид той доминира, чупи рекорди и печели трофеи. Меси, Барселона, Ла Лига, УЕФА Чемпионс Лиг. Стилът му е ясен. Инстинкт, техника, магия, визия. Той вижда играта като никой друг. Топката сякаш е част от него. Роналдо, Манчестър Юнайтед, Реал Мадрид, Ювентус. Стилът му – скорост, мощ, точност, безкрайна дисциплина. Той изгражда себе си като машина за голове, тренира всеки ден и не спира. На национално ниво Меси печели Копа Америка и FIFA World Cup 2022, което му дава мястото на истинска легенда. Роналдо печели УЕФА Евро 2016 и Nations League, доказвайки, че е лидер и на национално ниво. Меси доказва, че геният е комбинация от талант, инстинкт и визия. Роналдо доказва, че успехът идва от труд, дисциплина и постоянство. И двамата показват едно и също. Гениите не се раждат, те се изграждат. Кой е по-добрият? Меси или Роналдо? Истината е, и двамата са легенди. Те доказват, че успехът е комбинация от талант, труд и страст. Напиши в коментарите кой е твоят глад, а ако ти хареса видеото, удари лайк и се абонирай за Футболна зона.